Здравейте, съжалявам за това, което се е случило с акордиона. Hi, I'm sorry for what happened to the accordion I sent you. Сега ще се опитам да ви покажа какво трябва да направите. I'll try to show you what you have to do. За да го правите поне от това, което ми писахте. Нали, предполагам, че проблема е такъв, какъвто сега ще ви покажа как да го правите. From what you described in your message, I think I know what the problem is and I'm going to show you how to fix it. Този акордион е малко по-малък от вашия. This accordion is a little bit smaller than the one you have. Но устройството е сходно. But it's built the same way. За целта ви са ви нужни тези инструменти. For the purpose you will need the following tools. A small screwdriver. Обикновено повечето от акордиони имат две болчета в двата края, които трябва да развиете с отвърката. Понякога и три, не мога да се спомня този, който ви изпратихме колко има, но търсете ги тук някъде. Мисля, че са 2 или 3 болчета. Usually most of the accordions have 2 or 3 fasteners right here in this area. Аз предварително съм ги развил, за да стане по-бързо. I have loosened them up in advance so I can work faster and make the video shorter. Сега махаме капака. Now you remove the cover. Ето тук са клапите на клавишите. Those are the valves and the corresponding keys. Този акордион няма такъв проблем. This accordion doesn't have the problem that yours has. Сега ще ви демонстрирам какво може би се е случило с вашия. But now I'm going to show you what I think happened to yours. Значи една от причините може да е някое бокулче, примерно като е това, при транспорта, при лашкането на акордиона. One of the reasons might be some foreign object, like for example this piece. Може да е застанало от някой от бутоните. В такъв случай бутона остава отворен. Ето, не знам дали се вижда добре. In this case, the valve remains slightly open. Like this. No. Не се получава. Само издишане издава звук. So, well, it only decompresses and it doesn't make a sound. Ето сега всичко се чува. Now you can hear it as well. Просто това бокуче не е толкова голямо, за да остави отворен бутона. So this particular piece is може not нещо that такова се е big, случило при вас. and you won't be able to see that how it actually remains open. И добре, в случая може да е станало нещо такова. Клапата да е останала така. Нали, трябва да се огледате. Another case might be that the arm is slightly bent. Ето виждате, тази клапа сега остава отворена. And you can see how the valve remains open. It's a little bit lifted in the front end. Без да натискам в момента нито един от клавишите. Without pressing any of the keys, акордиона издава звук. the accordion makes a sound.
просто трябва да откриете коя от клапите е останала отворена. You just have to find Както тази, which в one of the момента valves както remains open like this one. както тази я оставихме отворена и просто да я затворите. You have to close it, press it down. Обикновено с притискане, ето сега я затворихме и вече Now it's closed and you can hear that it doesn't make a sound. но може да се наложи, ако не успява да оплътне допреди да се затвори, да натиснете ето така дадения клавиш и с натискане надолу на клапата. If this first gentle push hasn't managed to deal with the problem, you have to press the button and open the valve, press it down again so it can fall in its place. И по този начин да затворите, да оплътните допре клапата на дадения клавиш. Може да е станало и нещо такова, бутона да се е изместил. Трябва да ги огледате добре, защото понякога дори съвсем малко да е отворена дадената клапа, може да е в другия край, тук отзад да е останал отворен бутона. Трябва просто добре да ги огледате всеки един от бутоните и да видите кой от бутоните е останал отворен и да се опитате да го затворите. Sometimes it gets misplaced not up and down, but it can get twisted left or right. You just have to look at all of them and see which one is out of place. Ако е отворен в този край, малко по-трудно се вижда, но може да се ориентирате кой бутон е останал отворен по звука, откъдето идва, когато отваряте и затваряте, примерно. Sometimes the valves in the second row are a little bit hard to get and you can't notice which one is being misplaced, but you can locate it by the sound that the accordion makes. Ето в случая отворихме този, сега In this case, the last valve in the second row is open. остана отворен. Сега с помощта на отверката ще го натиснем. Натискаме и тук. Now I'm gonna help with the pliers. I'm gonna hold the button down and press the valve down. You can see that now it's not making any sound. Обикновено това са причините. Просто трябва да откриете кой бутон е останал отворен. This is the most common reason for the problem you're describing. You just have to find which button remains slightly open. Bear in mind that even a slightest adjustment or misplacement will affect the accordion. Това е, надявам се, че съм успял да ви помогна. So this И is it. съжалявам още веднъж за Once again, I apologize for what happened, and I really hope that I have helped you manage with the problem.